в продължение на това, което казахме до момента за това какво планираме с средствата от оперативната програма, аз съвсем накратко ще, може би, го фащаме отзад напред, но може и да е за добро. Какви средства имаме, горе-долу какво планираме да направим с тях, базирайки се на това, което ще чуете от госпожа Нанева, опита от UNDP и това, което предстои всъщност от следващата седмица нататък, е една наистина много, надявам се, успешна и широка, да я наречеме кампания или по-скоро брейнсторминг да направиме за това кой да е най-адекватният модел, така че възползвайки си от австрийски опит, възползвайки се от чешки опит, естонския и българския, да направим, да извлечем най-доброто и да го постигнем. Преди да започна с това, съвсем накратко ще ви разкажа за една пилотна инициатива в рамките на средствата, които ние имаме в програмата, като цяло в приоритетна ос, свързана с жилищната политика. Това е подкрепа за осигуряване на социални жилища, за настаняване на уязвими, малцинствени и социално уязвими групи от населението в неравностойно положение. За тази инициатива бюджетът е, би казал, пренебрежимо малък спрямо нуждите, 16 милиона лева, но въпреки това за нас целта е по-скоро чрез тези 16 милиона лева да намерим правилния модел и да го тестваме, така както беше предложено и включително и за санирането, но поне тук да го тестваме какво можем да направим, за да можем тази инвестиция да разширим в бъдеще. Каква е целта? Целта е да направим няколко пилотни схеми в максимум 2 или 3 общини, които да бъдат избрани целенасочено след анализ, къде има най-голям брой социално уязвими групи, жилищни сгради или потенциал за построяване, да кажем, на къщички, редови къщички и така нататък, чрез които да помогнем интеграцията на тези групи. Възможните начини за това са, да кажем, да бъде избрана една средно голяма община, в която вече има стартиран такъв аналогичен модел или поне има отреден терен, в който да бъдат изградени къщички за настаняване на едно или повече семейства от малцинствена група, социално уязвима група, роми и други роми или групи, живеещи на такъв принцип или бит, да го наречем. Като построяването на тези къщи би следвало да не бъде в самото гето, тъй като тук не е целта да ги дезинтегрираме, а просто да направим по-красиво гетото. Целта в крайна сметка е интеграция. Тази интеграция трябва да бъде преди всичко регулирането на терените, осигуряването на достъп чрез пътна инфраструктура, подземна инфраструктура и осигуряването на терен, на който да бъдат построени въпросните къщички. Такъв опит има вече правен в някои от градовете. В момента се сещам, например, в Пазарджик, така че един такъв модел в една средно голяма община би могъл да бъде тестван, но той задължително ще бъде обвързан с изискването това, което ще бъде изградено, разбира се, да бъде общинска собственост. В изграждането по някакъв начин да бъдат включени потенциалните, да ги наречем, бенефициенти или тези, които ще обитават тези сгради, са задължителното условие децата да посещават училище, а възрастните да, разбира се, тогава, когато нямат работа, да им бъдат подкрепени чрез финансиране по оперативна програма «Човешки ресурси», която да подкрепи нашата програма, която ще осигури инвестицията за построяването на тази инфраструктура, да ги подкрепи с финансиране на мерки за обучение, преквалификация и намиране на работа, съответно децата да бъдат подпомогнати да ходят на училище, разбира се и достъп до здравеопазване и като цяло социалната сфера да бъде подпомогната. Друг модел, който може да бъде приложен в рамките на тези 16 милиона пилотно и в друга община да бъде избрано там, където, макар че това вече е все по-малко, го имаме като наличност, сгради, които са общинска собственост, в които са настанени социално слаби групи, да ги наречем, уязвими, малцинствени, или всякаква тип групи, които са настанени в социална в сграда, която е собственост на общината. И тогава можем да говорим за ремонт, реконструкция, рехабилитация на тази сграда, въвеждане на мерки за енергийна ефективност и отново на територията на една общинска собственост. Тук въпросът стои дали все още е останало такива сгради, които са на 100% общински. В противен случай би било много сложна реализацията на този механизъм. И
това е в общи линии са двата ключови модела, които да бъдат тествани и в момента се прави по-скоро анализ. Има ли и трети модел, който можем да тестваме, който можем пилотно с тези 16 милиона лева да направим в две или три общини, за да видим как ще проработи наистина социалната жилищна политика или социалните жилища за настаняване. Ако може следващия слайд. Да, благодаря. И сега да се върнем на по-голямата тема, която всъщност обсъждахме днес. Както и министър Плевнелиев каза, като първа стъпка, разбира се, имаме и демонстрационния проект, който ни показва какви са разчетите, какъв е опита, какви са възможните модели и практики и какви бяха проблемите, с които колегите се сблъскаха, и госпожа Нанева ще ви ги разкаже в подробности след малко. Това, което ние имаме в наличност, са 63 милиона лева. С тези 63 милиона лева, разбира се, ние няма да можем да покрием тези почти 700 хиляди жилища, които трябва да бъдат санирани, обновени или включително конструктивно обновени. Но това, което можем да направим, е да направим старт на една програма, в която на територията на 86-те, отново казвам, общини, на територията 86-те агломерационни реали можем да финансираме тези средства, градските агломерации, да финансираме модели, свързани с комбинация от грант или безвъзмездно финансиране в съчетание с заем или безвъзмездно финансиране в съчетание с заем и собствени средства. Това са възможностите, които ни дава европейското финансиране по нашата програма. Това, което е изрично заложено като изискване, е, разбира се, това, което можем да финансираме със средства от Европейския фонд за регионално развитие, това е внедряване на мерки за енергийна ефективност, включително пълно, разбира се, енергийно обследване, проектиране, самото внедряване на тези мерки и цялата необходима кампания за информация, публичност, промотиране, реклама и издружаване. Всичко това е допустим разход и всичко това е, което можем да финансираме. Говорейки вече за самото обновяване или въвеждането на мерките за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради. Тук не можем да говорим за еднофамилни. Това е също много важно уточнение, което трябва да направя. Тук попадаме в хипотезата единствено и само на многофамилни жилищни сгради, което автоматично означава над 3 собственика да могат да обитават съответната сграда. Това, което финансираме ние с тези средства, са общите части. Общите части, такива каквито те са дефинирани в законодателството, покрив, фасада, дограма, стълбища, коридори, входни врати, площадки, асансьори, включително и всички необходими хоризонтални и вертикални щрангове или инсталации на самата сграда. Ако може следващия слайд. За да постигнем всичко това, в момента това, което извършваме и това, за което наистина се надяваме и на вашия принос, стартирайки от днес, с заключението от днешната конференция, а и дебата, който започваме, е кой би бил най-добрият вариант. Това са вариантите съвсем така много схематично описани. Съвсем накратко ще ви представя какви са възможните варианти. Пак казвам, те са възможни варианти в момента с цел да инвестираме правилно тези 63 милиона, които имаме по оперативна програма регионално развитие. Предвид, че това е едно европейско финансиране, което трябва да отговаря на правила за допустимост, изискванията на европейските регламенти за това как, за какво и как могат да бъдат предоставени европейски средства и отговаряйки на националното законодателство и въведените процедури за управление на европейски фондове чрез нашите оперативни програми, ние имаме определени ограничения. Именно заради тези ограничения ние сме се фокусирали в тези, да ги наречем, три варианта най-общо. Те, разбира се, всеки един от тях има в своите подварианти и хипотези. Единият вариант е, бих казала, той е най-лесно приложимия, той е най-бързо приложим, но в никакъв случай няма да адресира всички тези проблеми и нужди, които до сега бяха споменати. А той е така наречения финансов инженеринг, а именно провеждането на процедура, избор на, да наречем, банка, финансова институция или посредник, най-общо казано, фонд менеджер, някой, който да управлява този ресурс, на принципа на финансов инженеринг, тези средства да му бъдат предоставени, той да допълни тези средства с собствен ресурс, заемни средства и това да бъдат дългосрочни или краткосрочни, в зависимост от нуждите, нисколихвени заеми или гаранции.
или комбинация от заеми и гаранции. Но в този вариант, в тази хипотеза, не можем да говорим за предоставяне на грант с тези европейски средства, а пък няма за момента как банкова институция също да предостави грант. Така че първият вариант говорим чист финансов инженеринг, чрез избор на фонд менеджер, който да предоставя гаранции или заеми за реализация на такъв тип проекти, на вече на регистрирани сдружения на собствениците, като бенефициент на тази институция. Този вариант е най-лесен, той може да бъде реализиран чрез провеждане на процедура по обществена поръчка и избор на такава финансова институция. В този вариант, най-големия негатив на този вариант всъщност е липсата на грант и това, за което говорихме, че ако нямаме безвъзмездна помощ или субсидия, както я наричаме, от 20 до 50%, в тази хипотеза много трудно ще стимулираме и ще мотивираме сдружаването и инвестирането на собствени средства за подобряване на жилищните сгради. Втория вариант е създаване на специално междинно звено по нашата оперативна програма, към нас като управляващ орган, което вече да предоставя тази комбинация от грант или субсидия и заеми. Тук вариантите и подвариантите всъщност са няколко и всъщност третия вариант, който виждате тук, е един от тях. Тук, говорейки за създаване на междинно звено, никъде нямаме ограничението това междинно звено да е държавна или публична институция. Това може да бъде, разбира се, държавна институция, може да бъде създаден специален фонд със закон или използването на съществуващ фонд, както е фонд за енергийна ефективност, национален доверителен екофонд или съществуващ фонд, на който да бъде вменено функция по управление на тези средства. И съответно, от тук идват подразделенията. Единият вариант е да изберем една съществуващ или новосъздаден фонд, който да управлява тези средства под формата на грант, който да има рамкови или други, по друга форма споразумения с банки, които да предоставят кредитни линии. Тогава, когато един проект е одобрен за кредитиране изцяло, всъщност част от финансирането да бъде отпускано от този фонд като безвъзмездна помощ, с която да кажем до 50% да се финансират вноските по кредитите. Друг вариант е самото това междинно звено да е финансова институция, която предоставя заеми, която има достатъчен наличен собствен ресурс да предоставя кредити и заеми и която след като ги е одобрила за финансиране и предоставила един заем, със средства от програмата да бъдат всъщност отново финансирано част от лихвите на 100% енергийните обследвания и проектирането и да кажем 50% от обема дейности, които трябва да бъдат извършени. Ние също имаме изчисление, че това трябва да бъдат около 5000 лева, което горе-долу покрива на средностатистически апартамент от 75 квадрата общите части. Момент само. Да, благодаря. И другото, пак както казах, специализиран публичен фонд, който отново пак казвам, той може да е държавен фонд с принципал държавата, нов или съществуващ, в който фонд обаче да вложиме средствата от оперативната програма на принципа на финансови инженеринг. Всъщност със средствата от оперативната програма да предоставяме гаранции. Това е също беше едно от отбелязаните предизвикателства, че без гаранции за социално слабото част от населението да бъдат подпомогнати, за да могат да получат това кредитиране, чрез предоставяне на нисколихвени дългосрочни кредити, да се осъществи част от финансовия ресурс, а в този специализиран публичен фонд да бъдат привлечени средства от продажбата на емисии, средства, да кажем, от фонд Козлодой или средства от държавния бюджет, от общинските бюджети, така че да бъде осигурена частта необходима, която да представлява субсидия. Това са най-общо трите варианта, които в момента разглеждаме като изходна позиция. Пак казвам, имайки все пак ограниченията на европейското финансиране и правилата, към които ние трябва да прилагаме. Първият вариант е най-лесно постижим, тъй като той може да бъде реализиран буквално до 2 месеца като изпълнение. Втория вариант е по-дългосрочно, е необходима инвестиция. От една страна, докато се изработва модела, финансовите схеми, финансовите механизми, да се извърши една, бих казала, доста нелека процедура по акредитация, по изграждане на едно междинно звено, по създаване на системи за управление и контрол, които да бъдат акредитирани по надлежния ред от национални и европейски аудитори, за да може това звено да функционира и да управлява тези средства и да предоставя безвъзмездна помощ.
И третия вариант, който отново е сравнително така, във времето, бих казала, е той като междинен вариант. Тук имаме създаване на публичен фонд, предоставяне на този ресурс за кредитиране и привличане вече на публични, други публични източници, като емисии, като други възможности за предоставяне на грант от този фонд. Разбира се, акредитирането му отново да работи при определени правила и процедури, тъй като за нас е важно да имаме гаранция, че енергийното обследване се извършва от компетентен, лицензиран одитор. Проектирането е направено качествено, проектирането отговаря на определени стандарти. Ще има контрол на качеството, контрол на постигнатия клас. В крайна сметка и имаме гаранция, че имаме един завършен проект, който ще даде ефект след първият отоплителен сезон. И най-важното е да може да има контролен механизъм, който да гарантира допустимостта и правилността на разхода пред Европейската комисия, за да може този разход да бъде възстановен. Това е най-общо как ние виждаме модела и как и следващите всъщност месеци ще бъдат насочени той да бъде прецизиран и той да бъде вече детайлно изработен. Доколкото разбирам, за съжаление, тук няма представители на банкови или финансови институции, ако съм правилно уведомена. Ако има такива, ще се радвам да чуя и тяхното мнение и тяхната готовност да участват в един такъв процес, тъй като пък банковия, финансовия сектор отдавна се водят разговори и предложения, че той трябва да бъде въвлечен в управлението на европейските средства, че не е нужно само държавни служители, държавна администрация да участва в този процес. И аз наистина мисля, че сега е времето на банките и банковия финансовия сектор да докажат възможността си да управляват европейските фондове наравно с държавните служители и да дадат своя принос за едни по-добри системи за управление, по-гъвкави, така че да постигнем тези срокове, които и колегата каза, от 10 дни за разглеждане и одобрение на проект, 20 дни за неговото финансиране и изпълнение до 100 дни. Мисля, че банковия сектор, ако е достатъчно гъвков, би могъл да предостави това, а ние нямаме ограничения, той да бъде включен и наистина ще разчитаме и на неговата подкрепа.